Скъпи зрители и приятели на Фолклорна трапеза, здравейте! Следващия цял един час ще прекараме заедно. Причината е, че само така можем да споделим чувства и преживявания от предстоящото в предаването. А то и за днес никак не е малко. Подготвили сме за излъчване цял куп фолклорни изпълнения. Освен това имаме готовност да ви покажем една подходяща за този сезон рецепта от град Бяла – лятна манджа с джанки. Подготвили сме и интересна среща в рубриката Етнонаходка с певиците от женска вокална група за автентичен фолклор Млади сърца от село Михалци, община Павликени. Но най-напред държим да честитим именния ден на всички, които в началото на юли празнуват Атанасов ден. Народният празник Летен Свети Атанас е отбелязан в Народния празничен календар на 5 юли. В различните райони на България денят е популярен и с имената Свети Атанас Летни, Летни Свети Атанас, но често е наричан и жетвар. Като начало днес първо ще поздравим именниците на 5 юли Атанас и Атанаска. Честит имен ден! И освен честитката, подготвили сме и специален поздрав към вас. Вижте това прекрасно танцово изпълнение!
Видяхме прекрасно танцово произведение озаглавено Житница. Хореография Ивайло Иванов, музика Георги Андреев. Изпълнението е на представителен танцов състав Хемус към община Враца с художествен ръководител Геновева Спасова. И така, след танцовия ни поздрав към именниците на летния Танасов ден, фолклорна трапеза продължава с една лятна рецепта. Тя е от град Бяла Русенско и ще бъде приготвена от Корнелия Александрова. Вижте сега как се прави лятна манджа с джанки. Лятна манджа с джанки. Това е рецептата, която предстои да видите, уважаеми зрители. Ще я приготви Корнелия Александрова. Каква е историята на тази рецепта? От кого я знаете? Не мога да се спомня вече точно от кого, защото във всяка къща при нас почти се прави, във всяко семейство. Традиционна, пролетна, когато излезе зеления лук, ето, използваме зелен лук, когато излезе пресния лук и джанките. И вече може да се готви. Да, да. Приготвяме. Зелен лук ни трябва, магданоз, шепа ориз, джанки и малко домати. В случая ползваме домати от консерва, защото в градината още няма домати, рано е. Обилно количество лук. Да. Колкото повече, толкова по-добре. Точно, точно, точно. Точно. Сега. Вероятно ще трябва олиото. Да. Олио ще сложим. Напукна кризата, колкото повече олио, толкова по-хубаво, защото яденето, да, яденето е постно. Не е необходимо да чакаме маслото да загрее. Използвате и зелената част? Да. Малко. Вече зелената част може малко по-наедро да се нарежи. Не се сгъстява тази манджа? Не. С брашно? Да. Не. Вероятно и тя, като всички летни гозби, става бързо. Да, бих споделила нещо, понеже казах ти, не се сгъстява манджата. Преди много години подобна такава яхница, една бедна женица казва: ами аз имам толкова деца, за да стане по-много яденето, забърквам малко брашънце и става повече манджата. Нали? За да се изхрани семейството, жените, как да ви кажа, чудеса са правили. Какви други летни гозби са сред най-разпространените във вашия край? Какво друго готвите през лятото? Значи, има една друга манджа, която в Бяла и казват яйца с перца. Пак точно по този време. Кокошките сега снасят много, в градината има много зелен лук, прави се е така, запържва се зелен лук и червен пипер, пак тъй малко доматянци, обаче да бъде редичко, водичка и се чупват яйчицата вътре, като яйца на очи. Баба правеше едно друго ядене също с яйца, във фурната обаче. Пак зелен лук, ориз, червен пипер и слага го да се пече във фурната. И когато ориза вече на бъбни, изважда тавичката, прави с една лъжичка гняздо за яйчицето и щупва яйцето. Връща се за малко във фурната, докато се стегнат яйцата и става много хубаво ядене, бързо. И засищащо. Нали? Какво са носили на къра хората? Овчарите на полето? За ядене. Жатварите за ядене, да. Ами по това време на годината, знаете, времето вече се затопля. Храната, готова храна, вече не се носи. Носят повече суха храна. Варени яйца, парче сирени, прясно, примерно, или
поотлежало. Май месец вече животните излизат на паша, агнетата са отлъчени, козленцата също, има млекце, може да се прави сиренци. И главно това е хлебец, сиренци, яйца, лук, парче сланинка, лук. Това, което има. И бакела със студената вода, която, нали, държи хладно. Държи водичката студена. Един жатварски теретор. Популярен ли е тук? Знаете ли за него? Да, да. Жатварски теретор. Значи, баба казваше през лятото, тя ми разказвала, аз не съм виждала, с чесън. Щукват чесън, тогава няма краставици. През лятото солчица, чесън. Някои слагат лищета, салата, нали, в това. И тераторчи каза, сърба ми, и тъй каза да вземе огъня. Да, да, да вземе огъня. С джанки съм чувала да правят таратор. Може, те са киселички, да, да. Киселички също разкарват. За голямата жега. Баба ми разходяща. И друго. Сутрин казва, издоим козичката, подквасвам млякото и го слагам в гарнето. И гарнето го слагам в каруцата. Загъна го, казва, в чергите. И като отидем на полето, Работим и като бутнем лекцето готово и ядат там, да. Ето започна леко да омеква, нека хубаво да омекне лучица. Като гледам продуктите, пак ще напълним тигана. Да. Една поговорка има, казва, докато хартиса не стига. Да. Трябва да хартисне. В това ядене зелената подправка е само магданоз, няма копър. Може ли ориза да се замени с булгур, например? Пробвали ли сте? Не съм. Съм пробвала. И баба така го правеше, нали? Съм запомнила с ориз. Възможно е, когато не е имало. Аз, например, съм чела, че една от храните на българите, преди да влязат картофите, тук и да се отглеждат по нашите земи, са били кестените. Кестените, питомния кестен. И действително, че в някои краища на нашата страна още се отглеждат кестените. Дори... Прашно се прави от кестен. Да, мисля, че в Сопот беше, сме минавали по улицата, по тротуарите отвънка, хората имат кестенови дървета. А младите в днешно време харесват ли ги тези ястия? По-старите. Харесват ги. Харесват. Няма начин да не го... Той е вкусно как. Вкусно. Друг е проблема, нали, ако не може човек да яде пържено нещо, диета, нали, стомах, нещо, ако има проблеми. Нали? Тогава пак има начин как да се направи. Ще се направи печено във фурната и пак ще стане. Да. И пак ще стане. Абе, тук са се нашите български храни, български зелени и винаги стават вкусни. Сега. Солчица. Ще сложим. И червен пипер. Червеният пипер ми изглежда домашен, така ли? Домашен е. Домашен, само че и в производството на червен пипер сме включили усъвременяване. Мелим го със съвременни средства, да. Да.
Значи е малко по-едър. Да. Сега ще сложим и една шепа ориз. Ето още малко. Да се зачерви. В миналото хората са готвили с много малко мазнина. Икономисвали са мазнината. И то май дойдоха такива времена, че и ние сега. Сега се налага да правим също. Оризеца. Ще разбъркаме мъничко, както се казва по-български, да са кавърди са ориза. Вероятно доматиния сос и джанките накрая. Да, да. Сега ще налейме водичка, за да може оризица да набъбни. На око и ако трябва, после ще долееме пак. Или как беше? Щипка сол, шепа захар и на око. Сол на вкус. Да, сол на вкус. Изчакваме. Да, изчакваме сега малко да поври. Преминаваме към финалния етап на рецептата. Какво остана да добавите? Остана киселажа, джанките и доматите. Да, ориза. Ти напълно готов. Ами, ето го, поумекна ориза, поумекна. Не е напълно готов. Джанките. И доматите. Както предположих, напълнихме тигана. Да. Да. Даже трудно разбъркваме вече. Така. Сега ще поври мъничко, да омекне и ще нарежем магданоза. Тук като ври, ще си приготвим магданоза. Без магданоз една лятна гозба не може да е да, да мине. Да, подправката. При това обича, обилно количество. Обича да казва моя мъж, манжичката каза, подправката я прави. Така е. Да. Успявате ли да поддържате групите в читалището? Две години да, в пандемия, да, беше да, труден трудно, период, но за всички, за съхранихте ли? И за нас беше трудно, съхранихме ги, намали се числеността, имаме, някои се разболяха, има някои загубиха членове от семейството, нали, но понамаляха, децата пораснаха, някои от тях се ожениха от момиченцата. Но за сега продължава дейността. Живота се връща. Възстановихме с спонсорството, с помощта на общината. Възстановихме още две белянски песни, автентични. Направихме инструментали на песните. И децата сега ги учат. Надявам се скоро да ги чуем. Да, дано. Трудно. По-мъничко са дечицата, обаче имат желание. Учат ги. И дано остане нещо, дори след време да си спомнят, да кажат, ето ние учихме. Ми спомним, тази песен сме я учили или сме чували. Това е достатъчно, как да ви кажа, като
като резултат. В едно с по-трудни песни. Ако има грижата да събира тези песни, да ги съхранява? Значи имаме към нашето читалище група за автентичен фолклор. Групата около 30 песни наши, харцойски, белянски, уникални, бих казала. Мисля, че три песни бях предоставила от тях. Петър Кирилов в Попово издаде такава книга с северняшки песни, нотирани. Така че и там има публикувани три песни от нашите автентични. Сега, благодаря. Не, че се пазят в репертуара на състава. Да. Пазят се в репертуара на състава, изпълняват се и на Копривщица с обичаите, освен песните, има обичаи. Имаме и ръководителката на групата Милена Колева изпълнява и речеви фолклор, така наречените белянски лакардии. Какъв обичай най-характерен за Бяла? Имате ли такъв, който да ви преди години, групата е възстановила един обичай, наречен бразая. В който по заговезни се прави и маскирани хора ходят из града, влизат от къща в къща. Там има точно определени такива митични създания, които са като магари обличат. Двама човека, загъват го с черги. Има точно определена песен, която се пее по време на обичая. Това беше възстановено. Също така интересни са белянските сватби с баба Дочка, която гостува на вашето предаване. Тя е много изкусна разказвачка и най-важното, помни много неща от нейното време. Необходимо е, трябва да запишем, за да останат за поколенията. Да. Време ли да добавите магданоза? Ще добавим, почти готово вече. Ще добавим магданоза. И както казват старите жени, като крукни малко и е готово яденето. Ето. Ето кумбулките. Изглеждат готови. Джанките са вътре. Те придават не само киселина на яденето, те придават и аромат. Когато са по-зрели и се направи компот, дори само от джанки той има чуден аромат. Те, че придават и аромат на яденето. Потвърждавам, уха е доста апетитно тук. Мисля, че е готова. Да призовем младите домакини да опитат и от старите гозби и ще се уверят колко е вкусно и разнообразно. Сега е моментът, уважаеми зрители, да си запишете необходимите продукти, ако искате да се приготвите вкъщи тази лятна манджа с джанки. Лятна гозба с джанки. Необходими продукти. Зелен лук, 2 връзки. Доматен сос, 200 мл. Ориз, 1-2 шепи. Джанки, 1 шепа. Олио, 100-150 мл. Магданоз, 1 връзка. Червен пипер, 1-2 чайни лъжици. Сол, 1-2 чайни лъжици.
небето нощем ходи, съмне ли се, то изгрява, зазори ли, то си ляга. И през 2023 година световният шампионат по фолклор World Folk ще добави нова страница в летописите на световното фолклорно изкуство. 13-то издание на Международната фолклорна надпревара ще се проведе от 22 до 27 август в българските черноморски селища Несебър, Поморие, Слънчев бряг. Изявени певчески формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри и индивидуални изпълнители от цял свят ще се превърнат в посланници на мира в планетарен мащаб. Заповядайте! Двайстото юбилейно издание на Черноморски събор Еврофолк предстои. Организаторите на музикални празници Еврофолк благодарят за сътрудничеството и подкрепата на своите дългогодишни участници и приятели и канят всички съпричастни към общото дело за запазването на фолклора за ново участие. Заповядайте! Станете част от юбилейното издание на Черноморски събор Еврофолк. Очакваме ви в Царево и Китен от 30 август до 3 септември 2023 година.
фолклорна трапеза продължава. Днес времето на рубриката Етнонаходка посвещаваме на 20-годишния юбилей на женска вокална група за автентичен фолклор Млади сърца към Народно читалище Съединение Михалци, 1870, село Михалци, община Павликени. Искам да предам сърдечните поздрави моите и на колегите ми към певиците в състава и ръководството на читалището по случай годишнината и да пожелая здраве, дълголетие и творческо вдъхновение. Днес ще чуем две автентични песни на женската вокална група. Избрахме ги от фонда на Еврофолк ТВ. Записа от 2010 година, когато певиците участваха на сцената на Старопланински събор Балканфолк. Освен тях, днес ще чуем и две нови. По идея на читалищния екип там, Момин Скок, текст Иванка Кроснакова, музика народна, и читалище народно, текст Христо Кроснаков, музика народна. В следващите минути очаквайте и интервю с Китка Кирова, председател на читалището. И така, днес в фолклорна трапеза празнуваме 20 години от създаването на женска вокална група за автентичен фолклор Млади сърца. Здравейте, много ми е приятно отново да се видим след близо 15 години. Радвам се също, че пристигнахте, добре сте дошли и че отново се виждаме, и то по хубав повод. Точно така, нека да уточните за нашите зрители поводът за гостуването на Еврофолк ТВ при вас. Ами поводът е, че на 3 март 2023 година певческата група Млади сърца към читалище Съединение Михалци, 1870 година, чества своя 20 годишен юбилей, т.е. групата 20 години е на сцената. Малка, голяма, тя винаги е била на сцената. В продължение на 20 години, от които 15 години съм с тях, те всеки понеделник целогодишно са идвали, са правили репетиции. Участвали са, вие много добре знаете, в почти всички фолклорни предавания. Започнаха с стари градски песни и 3 години по-късно преминаха и на автентичен михалски фолклор.
Имаха две ръководителки, госпожа Пенка Йорданова и госпожа Иванка Круснакова. Едната водеше старите градски песни, другата водеше автентичния михалски фолклор. Сега на 24 май ще направим изложба от техните грамоти, медали, дипломи в малкия салон на читалището. Ще пуснем и техни дискове с изпълнение и на стари градски песни, и на автентичен михалски фолклор. Те са участвали в много фестивали в цялата страна. Да, в цялата страна, даже след като спечелиха златния медал 2012 година, мисля, на Охлюва, Бургас, бяхме и... Това е световният шампионат по фолклор. Да, и отидахме след това за една седмица, бяхме на фестивала Македонско слънце в Охрид. Там участваха с и стари песни от България и с старите градски песни. Дълго е съвместната ни работа с вас. Наистина този състав е участвал в много от форумите на музикални празници, Еврофолк. Едни от първите участници сте в Старопанински събор, Балкан Фолк, още от неговото създаване. И ето сега отново се срещаме и в фолклорна трапеза сте участвали с близо десетина ястия, които успяхме да заснемем тук при вас. Да. Този път какво ще ни предложите? Ами сега ви предлагаме три песни, които държим да влязат, да се хранят, да се запазят за поколение. Това е една авторска песен на госпожа Иванка Круснакова, балада за Момин скок, за която, нали, искаме да направим клип на Момин скок. Другата песен е Читалище, защото това е една от любимите песни на групата и винаги почти или приключваме, или започваме местните тържества в селото или в Павликени, град Павликени. И третата е Юнашки гроб. Искам, имаме около 200 автентични михански песни, текстово, но тъй като не са нотирани, искам да съхраня 8 на брой автентични михански песни, които са нотирани и да се запазят мелодиите за поколение напред. Чест ви прави, че си давате този труд, това богатство, което имаме михалци, да бъде съхранено по някакъв начин за поколенията, които идват. Няколко думи за михалци. Нека да ориентираме зрителите къде точно се намираме. Ами Михалци е едно много красиво кокетно село на пътя град Търново, град Павликени. В центъра се намира административната сграда, кметството и читалището, тъй като училището преди няколко години беше затворено. Жителите са много будни. На времето селото е имало около 3000 жители. В момента са около 500-600, поне така зная, дали това е лично моя информация. Няма тук някакъв поминък, но хората работят в Павликени или в Търново и пътуват, има магазинчета и щом хората са казали има хляб, вода и сол, значи всичко е наред, макар и бедно. Ние го знаем като селото със самолета. Ами, защо имате самолет в центъра? Значи, преди много години, той между другото ми е съсед, това момче Асен, отива с стажант, поне доколкото знам, легендата така, е такава, с някакво момче, което е на стаж, излитат във въздуха, обаче става някаква авария, подпаля се самолета и избухва в пламъци и Асен успява да спаси, но изгаря момчето, което е на стаж, на обучение при него, но изгаря с самолета. По идея на неговото семейство, родителите, са ходили в Министерството на народната отбрана. Това преди години, значи преди 2000-та година, защото аз съм от 2000-та година в Михалци. Си спомням, че джантовия завод Балкан Карзаря с кранисти тук изливаха основата и е успял да вземе самолета, да го монтира тук. Това е един вид уважение, почет към героизма на Асен. А защо селото се нарича Михалци?
Ами, те са спорни много неща по историята на селото. Сега напоследък излизат нови данни, но книгите, които до сега са писани, на времето тук е имало Михал Бей и от Михал Бей става Михалци. Но чисто българско село не е имало турци, не е имало роми. Имало е само ухо и око по един човек, който е докладвал какво става в селото. Чисто българско село. Намираме се в читалището на село Михалци в една от етнографските му сбирки. Искам да ви поздравя за това, което сте успели да съберете от историята на Михалци, тези уникални предмети, тези експонати, които опитвате да съхранявате във времето. Но нека сега да разкажете с няколко изречения каква е историята на тази институция. Читалището е основано 1870 година с името Съединение. Инициатива за това е дело, инициативата е дело на Матей Петров, Миткалото и учителя Левтеров. Те решават след Свищовското читалище тук да има читалище. И така се започва. Първоначално той е било една стая, в която са събирани черги. Кой каквото е имел е носил. Впоследствие вече 1959 година е построена тази голяма сграда. Като през това време има и музей в селото. Една част от тия експонати са от музея. След като се затваря музея, всичко се прехвърля в читалището. Така че имаме много още музейни експонати, но те по всяка вероятност една част от тях ще отидат, когато се реставрира, т.е. отремонтира музея в селото. Това е идея, която предстои, нали, да се осъществи и да се реализира. Читалището има освен това страшно богат библиотечен фонд. В една от стаите имаме книги от 800
23-та до 910-та и 20-та година. Страшно богата литература. Много вестници от Цариград. Има страхотен архив. Така че и това те първа ни предстои по някакъв начин да бъде консервирано и съхранено. Там тая стая все още така е запазена с духа на онова време. Рядко влизаме там, но е страхотно богатство. Хората, които са будни смихалчани, които са дарявали, от сърце. Носили са от сърце и в момента продължават. Всеки кой каквото има, носи. Всеки ден, няма значение. Даже имаме и полско семейство и тъй носят. Че не го банка край стръмни скали, легенди разказва за минали дни, за три моми смели с бойни коси, за три моми млади с видни мечти, за три моми смели с бойни коси, за три моми млади с видни мечти. Преградка жестока врагът ги прибра, в друга посока пътека избра. Родини да бъдат по мразен сарай, где няма родина, а матка без край. Родини да бъдат по мразен сарай, где няма родина, матка без край. За знаки бездумни разбрали са те, косите събрали в плитка една и скочили в бездна от срамна скала. Без страх полетели дълбоката вода и скочили в бездна от срамна скала. Без страх полетели дълбоката вода. Знаки презгърнал, спасил ги в нощта, вода ги поела, кат майка добра. За своята вяра, за своята чест, живота му мински простили се веч. За своята вяра, за своята чест, живота му мински простили се веч. Когато застанеш до тия скали, чуваш водата, как тихо ромоли. Гордо стоиш си, скала,
скока момиски разказва са шест. Гордо стои си скалата до днес, за скока момиски разказва са шест. Разказва, разказва, разказва за три моми млади с черни очи. Михалски момичета с дълги коси. За три моми млади с черни очи. Михалски момичета с дълги коси. Поздравявам ви за това, което правите в читалището в Михалци. Нека това интервю да завърши с пожелание към читалищните работници, към жените от фолклорната група по случай 20 годишния юбилей, и може би тук е мястото и да благодарите на тези, които ви помагат. Ами, ще използвам този повод, за да поздравя преди всичко хористките, певиците от женска вокална група Млади сърца, да им пожелая здраве и дълголетие, да са все така отдайни. От името на читалищното настоятелство, на проверителната комисия, на секретаря на читалището, на когото да дължим страшно много, и благодаря от сърце, и лично от мое име да им пожелая още веднъж здраве и хубав празник на 24 май на всички михалчани. Също здраве и да са по-ведри, бодри, те са иначе трудолюбиви хора. На община Павликени изказвам благодарност за помощта, за да осъществим това интервю с записите на два видеоклипа и аудиозаписите на три песни. Благодаря на всички. Едно прозорче весело припламва сред дъждата и димна мрачина, и като фар до всяка нощ припламва, като сърце горящо светлина. И като фар до всяка нощ припламва, като сърце горящо светлина. Ти светиш и сега с поглед ясен и озаряваш новия живот. Читалище народно, дом прекрасен, сърце на героичния народ. Това си ти, читалище народно, в те пръстяхме ни по твоя свод. Ни дишахме и пейме свободно, с мечта за нов и радостен живот. Ни дишахме и пейме свободно, с мечта за нов и радостен живот. Ти светиш и сега с поглед ясен и озаряваш новия живот. Читалище народно, дом прекрасен, сърце на героичния народ. Ти даваше крила на нашата младост, пробиваше в нашите гърди, и нашия народ вървеше с радост по стъпките на славните деди. И нашия народ вървеше с радост по стъпките на славните деди. Ти светиш и сега с поглед ясен и озаряваш новия живот. Читалище народно, дом прекрасен, сърце на героичния народ. Ти светиш и сега с поглед ясен
ни озаряваш новия живот. Читалище народно, дом прекрасен, сърце на героичния народ. Гледайте Фолклорна трапеза и следващата седмица, приятели. Довиждане!